Здравейте и добре дошли в новия епизод на нашия подкаст Европа днес. Днес на гости ни е една всестранно развита личност, успешна млада българка, която учи в Германия за втора поредна година с специалност урбанизъм и интереси в философия, фотография и много други. Госпожица Елица Иванова. Госпожица Иванова, приятно ми е. Аз съм господин младши посланик от Професионалната гимназия по компютърно програмиране и иновации. А, Първо, здравейте от мен и от целия екип. И първият ми въпрос към вас е дали можете да ни разкажете нещо повече за себе си, откъде е започнало всичко, целият ви интерес. Привет, господин, много ми е драго. Поздрави от така малко вкученена от Студ, Германия. Първо бих предложила да си говорим на ти. Все пак и аз съм още млад човек и имам много години пред себе си, пък и ще ми е много драго така спонтанно да включваме разни въпроси. С удоволствие бих се представила. Казвам се Елица Иванова. Завършила съм първа английска езикова гимназия в град София. От София съм, там съм родена и израснала, там са и мнозинството от приятелите ми. Когато стана време да избирам кариерния си път, беше малко абстрактно и сложно да поема в някои от посоките, защото както при теб ми беше интересно всякакви предмети, музика и литература, съответно и природните науки бяха интересни, езиците ми вървяха и срещнах малко така предизвикателството на къде да се насоча. Впоследствие открих и специалността урбанистика, която е като цяло нещо ново и все пак до ден днешен малко абстрактно и сложно да обясниш на баба си какво точно е урбанистика. Бих го обяснила накратко или като градоустройство, което според мен е добре позната дума от миналото, или като градско планиране, което ще рече, занимаваме се с предизвикателствата на урбанизацията в днешния свят, занимаваме се с не чисто техническата част. Естествено е много важно откъде ще минава дадена улица или къде ще има автобусна спирка, но и с чисто социопроцесите, които се случват в днешно време. Според теб, кои са добрите, позитивните качества на нашата образователна система, тъй като напоследък станахме свидетели на доста голямо нейно подценяване спрямо резултати от различни международни изследвания, като най-известното и най-скорошното беше ПИСА? Наблюдавах този процес. Да, за жалост сме първенци в това да сме на последно място. И все пак лично съм доста доволна от българската образователна система. Не защото вече я завърших и гледам носталгично към тези времена, а защото и аз самата, когато бях в нея, изключително много я критизирах на места и си казвах, не, това е изключително устаряло, това не е нещо, което бих направила. И идвайки в контекста на Германия или също на може би по-европейски градове, ако го сложим в кавички, виждам как и техните системи имат проблеми и как и те до ден днешен не знаят коя е перфектната система. Естествено, може да дадем пример Финландия, където учат по 4 часа на ден, нямат изобщо домашни, Да. тестовете им са със свободни отговори, де-факто няма АБЦ. Но аз лично съм много доволна от българската система, особено около 10-ти клас с профилите, това, което го въведоха. Съгласна съм, че в 10-ти клас сам човек трябва малко да се фокусира и да каже хей, дали ми е интересна повече математиката или българския. Но да речем в чужбина, в Германия, този процес се случва още в 4-ти клас и то без децата да са разгърнали своя потенциал. Без те самите да искат да направят нещо, дават им тест. Ако се справят добре, отиват в висока гимназия, ако не се справят толкова, отиват в техническо училище. Съгласен съм с теб. Интересно ми е, според вас, по-скоро какъв трябва да е човек, по-духовно насочен или по-практичен? Във всичките хобите и процеси, мисля, че трябва човек да е малко или много и двете, но в Германия, отивайки, видях колко, може би, отворен студентския свят, как никой няма да те съди, че си облякал зелена тениска, а не синя, как всеки ще те уважи, кой си и какъв си, откъде си, и не е нужно да свиваш рамене и да се чувстваш гузен за това, който си. Процес, който в България поне през годините ми се е случвал и съм виждал как учениците се отнасят между едни и между други. Университетът е много по-свободно поле и точно можеш да
да отвориш дори нови части от себе си, които не си знаел, че съществуват. Много ми е интересно, какъв беше по-точно процесът на това отиване в чужбина? Ти беше ли убедена да отидеш точно там? Беше ли убедена, че искаш да се занимаваш реално погледнато конкретно с това нещо или, както ти каза, отиде за да пробваш? Процесът на това да отидеш в чужбина, извинявай, или по-скоро да си представиш, че си достоен да отидеш някъде другаде, което се предполага, че е високо ниво. Процесът да приемаш себе си, че си там и че се развиваш е много дълъг и сложен. И с това си говорим с много колеги и приятели интернационални от цял свят, които са дошли от Мексико, от Хонг-Конг, от наистина целия свят да учат нещо подобно, и както и университетът е сравнително интернационален, макар че контекста му е изключително немски, нали, голяма част от колегите ми са и немци, все пак и специалността е на немски език. Това е синдрома точно на студента в чужбина. Как ти си събрал всичко в 3 чанти, тръгнал си до другия край на света, може би предимно за колегите ми от Индия или нещо подобно. Виждам как те с 2 куфара са взели малко неща за готвене, една кутия с подправки, тиган, малко дрехи и отиват на другия край на света без да знаят какво ги очаква там. Да, това чувство на готовност, това чувство на приемане на себе си, че можеш да си достоен, точно е нещо, което до ден днешен много ме впечатлява. А иначе, колкото до мен, аз изключително много се вълнувах, че ще отида в Германия. Някакси след като ме приеха, имаше изпит, направо подскачах от щастие, подреждах си нещата в стаята, които искам да взема със себе си в Германия, малки споменчета от България, български карти, карта на София навсякъде около мен. Да. Парченца спомени и някак си имах чувството, че просто аз не напускам България, аз просто отивам съвсем за малко някъде другаде, така че да получа знанията и хипотетично да се върна или просто да имам малко по-голям, някак си предизвиках себе си точно в това разширяване на съзнанието, което си говорихме с теб преди малко. Но естествено имаше и доза проба грешка, както, нали, познавам колеги, които и приятели просто отидоха и видяха, че това не е за тях. Върнаха се, пренасочиха си специалността. Процес, който е напълно естествен. Аз в началото изключително много се страхувах. Добре, какво ако не е моето? Какво ще се случи? Света свършва. Малко или много се притеснявах, че значи аз съм направила грешно решение, аз изобщо не се познавам. Напротив, това нещо даже още е по-хубаво. Да си видял нещото, което не ти харесва, отколкото цял живот да си казваш, трябваше да съм балерина. Разбираш ли, трябва... И вече процеса нататък, когато отидеш в чужбина, тотално се струхва и целият ти свят. Далече си от мама и тати, не си виждаш приятелите в София, липсва ти града, липсва ти да се разхождаш по графа, да посещаваш различни места. Но това се случва. Следващото, което бих искал да засегнем е дали по някакъв начин членството на България в Европейския съюз ти е помогнало да се адаптираш по-лесно, помогнало ти е някакси понеже вече имахме един епизод с друг ученик, който учи в Нидерландия. Той каза, че таксите, например, за университета са доста по-малки, ако си член на Европейския съюз. При теб имаш ли го също нещо подобно? Изключително съм съгласна с теб. Българския паспорт, българското гражданство ми дава изключително много приоритети в страна като Германия, колкото и в началото сложно да звучи. Познавайки точно колеги от Индия, Колумбия, за тях е първо изключително скъпо, второ далече и виждам как живота им е много по-скъп да оцелеят. Таксите ми са изключително ниски. Германия е много достъпна страна от към образование. Цялостно, нали, паспорта ми позволява изключително лесно пътуване. Много страни, които мога да посетя и ние самите не го осъзнаваме. Нали? Те ми казват, ти в Европейския съюз ли си? Вау, твой паспорт може да пътува там и там и там. Аз чакам от година и половина за виза.
нали, процеси, които ние изобщо не осъзнаваме, мислейки си, ами ние сме там, нали, от малка България, но членството ни в Европейския съюз е именно това лепило, което дава подем, нали, на страната и ни помага да виждаме как се прави малко или много, как може да бъдем заедно, и смятам, че е нещо изключително положително, защото се усеща ежедневно в нали, университетския ми живот това, че съм в страна от членка на Европейския съюз. Именно, точно за това, тъй като повечето хора, реално погледнато, винаги твърдят как при нас е доста зле все още положението и ние едва ли ще се оправим. Според теб, как би им отговорила ти, като един реално успял човек? Надявам се да съм успял човек. Все още работя по въпроса, винаги има още повече на къде, но мисля, че в отговор на този коментар, виждайки в чужбина, аз си мислих, идвайки в Германия, как всичко ще е прекрасно, хората ще са щастливи, навсякъде всички ще карат с колело. В никакъв случай. Видях как и те имат структурни проблеми, видях как и над тях им е сложно, покрай пандемията, покрай кризата енергийната. Наистина много се притесняват, различен народ са. И връщайки се в България, хората запитвайки ме как е, хубаво ли е, прекрасно е, щастлива ли си, аз им казах, знаете ли какво? Различно е. Не мога да кажа, че е по-хубаво или по-лошо, просто е различно. А като коментар, че България е винаги под чертата, не си заслужава, смятам, че България има изключително млади, мотивирани и компетентни хора, които могат структурно да изградят със сигурност едно по-добро бъдеще за България, или най-вече да видят къде са малките пролуки, където до сега са изтичали пари, ресурси и всичките тези процеси, и да ги изглобят малко и да кажат, хей, дайте да сега да построим нещо заедно наистина и да го наблюдаваме как се развива, не просто да инвестираме някакви пари на място, като багер просто пясък, и да си тръгнем оттам. Да. И понеже стигнахме и до адаптацията в чужбина преди малко, ти би ли дала някакви съвети на хората, които точно сега си казват, как сега да ида там, какво трябва да направя, когато отида, как да се държа, така че да ме харесат? Може ли да дадеш съвети като човек, който вече е минал през това? Колкото за кандидатстване, в семейството ми имаме поговорката: всичко е въпрос на попълване на формуляри. Кандидатстването е сложен процес, даваш много номера, пишеш какъв си, какво искаш да правиш, но минава и в крайна сметка си казваш, това изобщо не болеше, не беше толкова сложно. Ако искате да сте в даден университет, кандидатствайте за него, проучете внимателно, има всякакви клипчета, какъв е университета, какви са предметите, какви са колегите и студентите, колко души са. Бих препоръчала да се запитате: аз съм по-скоро индивидуална личност или обичам да работя в екип? Много важен въпрос, защото и той определя също условията ви на работа или даже самия университет, даже самата страна. Чисто от образователната гледна точка, според теб, колко по-трудно е ученето в чужбина от ученето тук? Ако може да направи съпоставка. Ученето в чужбина най-вече е трудно с това, че е на друг език, различен от българския, и човек трябва да си настрои съзнанието, сега пиша на английски или немски или френски или какъвто е там езика, което отнема и малко време. Ако седнеш да си пишеш домашното, нали, в скоби, в кавички, не може просто да си го напишеш и да е готово, да имаш нови думи, имаш нови терминологии. Ако правиш презентации, трябва много да се упражняваш да говориш отново пред хора, на чужд език, но това са неща, които мисля, че стават с времето. Иначе по нищо не се различава. Лекции, учиш си, има изпити, съвсем нормален учебен процес. Да, тоест не е чак толкова трудно, невъзможно, както някои хора си мислят. Всеки е достоен да опита, няма да срещне никаква дискриминация, ако искаш толкова го наречи. И реално погледнато, просто трябва да имаш желанието и усета. Когато ти спомена, че евентуално, когато си ходила там, си мислела, че отиваш за кратко и след това евентуално ще се върнеш. Мислиш ли си често за това? Какво ще направиш, когато завършиш? Ще избереш да останеш там и да се реализираш или да се прибереш?
Това е много вълнуващ, така интересен въпрос. Мисля, че окончателно го осъзнах, когато имах урок по испански. Надявам се, още не е сигурно, но вчера се потвърди малко или много неофициално, че отивам да правя обмен в Чили, където ми трябва испански език. И в урока по испански учихме различните времена, от сорта на продължително време, сегашно време. И учителката ме попита, на английски го има това is going и go. И учителката ме попита, Елица, ти на испански в момента живееш в Германия от години и искаш да си живееш тук завинаги, или си като малък престой, използва по-краткото време в момента. И аз веднага отговорих, че съм в главата си, в Германия съм за малък период, колкото да уча, колкото да си взема тези знания. Следващия, и вече отиваме към нашия край, към края на разговора, за жалост. Понеже тази година имаме европейски избори, според теб важно ли е хората да упражнят правото си на глас? Тъй като в последните години тук гласуването стана нещо като тема табу, хората масово не гласуват и може това да афектира върху и евроизборите. Изключително е важна точка, съгласна съм. Хората не гласуват, защото са изморени да гласуват или не виждат смисъл. Нещо, което е пагубно за каквато и да е форма на управление, особено демократично. Смятам и насърчавам абсолютно всички млади хора и хората, които имат право да упражнят гласа си, да отидат и да гласуват, защото малко или много всеки може да напише пост във Фейсбук, да разкаже какво мисли, но самия процес да отидеш да гласуваш и истински да кажеш това какво мислиш, според мен не може да бъде сравнен с нищо друго. Факт. Не може всичко с магическа пръчка да се смени в последния момент, нали, след един момент изведнъж ще кажеш, окей, партията или хората, за които гласувах, веднага ще управляват. Съгласен съм и аз вярвам, че хората трябва да упражнят правото си на глас. Ако това евентуално е породено от това, че не могат да намерят човека, за който искат да гласуват, може би те ще опитат и те ще са тези, които ще намерят решението, което пасва на тях. Те ще намерят свои съмишленици, хора, които мислят като тях и реално погледнато може дори да променят държавата, Европа, ако ще. Абсолютно бих ги посъветвала просто да бъдат критични за хората, които гласуват. Не просто да им се доверяват сляпо, защото мама каза, че гласува за този човек и аз ще гласувам за него, а просто да проучат каква му е кампанията, какви са му обещанията, какво му е миналото на този човек, вярвам ли в него. Естествено не е казано всички, че трябва да сме политолози и да знаем всичко със сигурност, но и също да имаме просто съзнание кои са хората, за които гласувам, вярвам ли истински в нещата, които те правят или не. И да, абсолютно човек може така заедно да променим някакво бъдеще за добро или лошо, или поне да покажем картината на света, какви са насоките на човечеството, как се движи, доволно ли от начина, по който живее, какви са промените, които може да се сложат предвид предизвикателствата, които срещаме ежедневно. Да, общо взето хора, които ни гледате и слушате, информирайте се, винаги търсете истината, бъдете критични и никога не забравяйте, че заедно можем да направим нещо велико. Абсолютно съм съгласна с теб, господин. Реално погледнато, това беше края на нашия разговор. Искрено се надявам да се видим отново, може би за втора част. Не забравяйте да се абонирате, да гледате другите видеа от поредицата в нашия плейлист. Пишете коментари и въпроси. Какво ви е харесало, какво можем да подобрим, какви теми искате да засегнем. И искрено ви благодаря, че бяхте наш гост днес. Оценяваме го всички. Мерси много, беше много драго и приятно. Лек ден пожелавам и всички да си вземат всички изпити, които трябва.